Така, приятели, днес ще ви покажа как аз карам моите Хелиус. Те не са Хелиус, мисля, че са Селиус вместо Хелиус. Донесох нещо така да го предам. Телефона. Аз между другото снимам от телефон. И сега ще ги боя. Малко ме боли кръка след това, когато ги оставя. Малко ме боли кръка заради тях. Чухте, трябва да направя по-късни видеа, за да пуснем някакви видеоклипове и на живо. Изморих се. Много по-къси. Късите. И да. Дайте ми видео. Да се пусна на живо. Показвам, че трябва още малко къси видеа, за да направя. По-късно видеа трябва да правя, за да таковам, за да се пусна вече и на живо. Много вкусно. Сега няма как да ги кажам, защото сме на друго място, но и трябва да преместя това. Имам джекото в главите, никога не сушивам. Буди ме кръка и затова не мога да карам сега. И това беше всичко според мен. Чао! Довиждане! Абонирайте се за канала, натиснете камбанката, да забравите и лайка и чао!